Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer
оставиш? А? Аз си го здравам, аз да те цапам. Ама ти си в работно облекло. Не знам. Тук градина, двор голям, тревелясал, гледай какво става. Давай по една 7 номер ямбулска. Донесъл съм ти да спреш работа, да пинем по едно хубаво червено вино и да те взема с мене. Тъй ли е, Мич? Да. Що по това време тък му съди са домат, пепер, прекопава се, че тогава са ходи на винци и на трапези. Куме, то пече в градината, по-добре спри работа, после до вечера ще я довършим тази работа. Ами ти сериозни работи приказваш. Ще трябва да ги обсъдим. А? Вземем да седнем горе да видим ти с голяма свита. Гледай, колко народ сте Тук дошли. съм забрал отчетата. Голяма дружина сте, виждам аз. Дай да се качим горе и да видим сега какво ще правим, защо сте дошли. Не съм разбрал още, трябва да ми обясниш. Ще обясня, куме, защо съм дошъл. Хубаво, айде тогава се качим горе, заповядайте и ще видим какво ще правим. Добре се заварил. Айде, добре дошли тогава. Ами, какво носиш сега в това нещо? Носа да те почерпя с едно хубаво червено вино и малко здравец за здраве. И здравец. Айде да видим. Вярно казваш, бе. А? Знам, че обичаш червено вино. Айде да го пробвам, пък може и работата да е по-спорна после. Може. Добре, Мич. Ами, айде сядайте тогава, заповядай тук. Заповядайте в дружината тук, където намерите место. И сега ще видим тук какво ще правим. Разбрахте ли се? Още не сме, чакай Още не се. сте. Добре, аз ще чакам тогава. Дали да свиря, дали да не свиря, ако не стане работа. Гледаме да стане. Аз ще седна тук да се пазаря с Семича. Зета, ако е по-настоятелен, ще стане работа. Той е къска момче. Заповядайте всички, може да влезете, да има място. Заповядайте. Там може и вътре да влезете също. Не знам. Да, ето тук има едно столче. Ако се желаете. Ама ти наистина си тръгнал работа да вършиш днес. Какво да ти кажа, аз фрезата защупила. А кой номер е? 18? Ула. Не ула. Звезда. Ти ги разбираш обаче. Може да ти намерим някаква работа фрезата свършиш, да ти кажа. Готов съм да ти помогна. Да. Защото сигурно нямаш помощници. Да ти кажа, много са кът. И са много такива нежни. И така, не им понася добре на припек, освен ако е на плажа. И общо взето аз на двора сам и така. И ние ще помогнем. Значи са алергични към работата. Алергични са, мутика, лопата, прехванат ли пришки и ме излизат много бързо и не върви. А и събота работен ден днес. И събота работен ден, да. Да. Ама аз много не можах да разбера. Защо сте дошли? Много хубаво сте облечени, сте много красиви всичките, ама не разбрах защо. Това работа не трябва с вратовръзка. Да ти кажа, честно, харесал съм се една булка
И искам да отидем да я вземем, можем да я купим или ако се наложи да я откраднем. Ще видим как ще го направим. Та те моля да ми станеш кум и да я вземем. Значи булка си намерил ти. Да. Сериозна работата. Пораснало момчето. Еми, аз не знам, чакай да видим. Аз, нали знаеш, че без си жената половинката да се съгласи, нищо не мога да кажа. Първо трябва да разбера, ще правим ли нещо днеска и какъв, ще променяме ли планове, какво точно ще е. Тъй, че ако обича Да я попитам. да дойде и да каже дали как сме днеска с времето, жена ми да дойде, ако обича. Тук е едно столче. Аз седнете на моето столче, така ще седна и тук на табуретката. Ами за такова важно събитие времето е наше, ваше. Ние сме на ваше разположение, така че за такова събитие мисля, че сме готови. Сега ще трябва да го помислим това. Нали, тя явно... Тя не се е приготвила за работа. Тя вкъщи така се шета, да ти кажа. Тя праха така, бърши. Значи ти като си взимал жена, значи ти си гледал много. Ами да, малко мъжете сме така. Като гледам, само ти се приготвил да работиш. Еми, цял живот така. Цяла седмица сватба си стега, а на Куба хищ не му пока. Цяла седмица сватба си стега, а на Куба хищ не му пока. Яшко ме пи, днеска ти е ред, днеска ти е ред, коме да се най-добре. Яшко ме пи, днеска ти е ред, днеска ти е ред, коме да се най-добре. На коничката, краставичката, а на тебе куме печено прасенце. На коничката, краставичката, а на тебе куме печено прасенце. Яшко ме пи, днеска ти е ред, днеска ти е ред, коме да си най-отпред. Яшко ме пи, днеска ти е ред, днеска ти е ред, коме да си най-отпред. Надечка сватба, надечка сватба, гладко да стана, гладко да стана. На първо ли, бъдете срата, не бъде, на първо ли ден, на първа стена. Как се кува,
не вземеш по пътя, така да залиташ, затова ти сложих малко, да може всичко да върви по мет и масло. Не може да не достигне, тъй че да се наложи да призаредим. Ако се наложи. Затова вижте сега какво. Тук е трапезата. Аз ще отида в другата стая да си помисля. Тук е трапезата, почерпете се. И имам тук едно важно нещо, дето днеска без него не мога да тръгна никъде. Домати. Това е разсад. Нали? Познава ли? Не мога да кажа. Това какво е? Какво е това? Това. Да. Мисля, че домати. Браво! Много подсказват от публиката. Добре. Най-много държа на това е краставица. Много специална краставица. Ражда и домати, и краставица. Те неща трябва да ги посадя и после ще видим какво ще правим. Сигурно искаш да дойда да ти помогна. Не да дойдеш ми направо. Аз мога да ти ги дам. И то ще видиш долу из двора, се ще има някъде не знам с какво се съдят. Ти трябва да знаеш. И да ги посадите, пригответе се, аз ще дойда и ще кажа къде точно. Добре. Вижте там една мотика, трябва да има и тук пота и тая череша. 16 номер. Тук. Абе, то не е лекално за работа днеска. Тя е много малката с мотика, не пази.